Председател, реплика към уважаемия господин Атанасов, без да губа парламентарно време. Не, не, имаме много време, господин спокойно. Господин Атанасов, дебата, който провеждаме на този закон, го провеждаме по всички закони, е точно на първо четене. От една страна, как се прави закон? Какво правим ние с вас тук? Не натискаме само копчета, от една страна. От друга страна, философията на този закон остава много неясна в една негова част. И никой до сега не е обяснил. Сега госпожа Козарева най-вероятно ще се опита да го направи. И от една страна, вносителите на законопроекта ми казват, не говорете общо, дайте текст по текст. От друга страна, като говорим текст по текст, вие ми казвате, ма чакайте, това е за второ четене, разберете, тук е да се говори, а преди да се говори е много хубаво да се чете не какво да е, а становища на заинтересованите институции и хора, и фирми. А тези становища не са тук. И не са тук, защото не са имали време да го видят. И голямата разлика между процедурата между Министерския съвет и процедурата внесена от народни представители е тази, че в Министерския съвет имаш 2 месеца гарантиран срок, в който съответния законопроект стои на страницата. И вие сте виждал като опитен народен представител и кмет и знаете каква е разликата между един законопроект, който идва минал през сетката на администрацията и внесеното от господата народни представители нещо, за да направят услуга на някоя институция, която не може да го прекара по нормалния път. Благодаря, господин Зарков. Втора реплика. Заповядайте, господин Попов, втора реплика. Благодаря, уважаема госпожо председател. Уважаеми колега, ние ще направим предложение между първо и второ четене. Но тук се касае именно и по отношение на самата философия, както вие казахте, на този законопроект. Защото самата философия, особено по параграф 5, на везната са поставени на практика две неща. От една страна, някаква по-голяма бързина в самото производство, в самата процедура. От другата страна, по-висока сигурност на цялата процедура и на обстоятелствата, които се обявяват в търговски регистър и се вписват. Мисля, че баланса на тези две величини не следва по този начин да се нарушава. И сега в длъжностните лица в търговски регистър, те имат достъп до нотариалния регистър и правят съответните справки. Дали дадено решение на общо събрание нотариално заверено или не. Сега няма да има това задължение. Измиват си ръцете. Да, по-бързо. Малко по-бърз ще бъде процесът. Но за сметка на сигурността, пак повтарям. Така че тук е наистина въпроса и това, което ние говорихме, беше по същината и по философията на самия законопроект и по-точно наистина по отношение на параграф 5. По начина, по който се приема наистина законопроекта, мисля, че колегата Зарков беше достатъчно ясен. Благодаря. Благодаря, господин Попов.